Демократична България отказа поканата на ГЕРБ СДС за консултации във връзка с формирането на правителство с премиер Даниел Митов. Ето и отговорът на Митов. Отказът от разговор е проява на политическа незрялост. Премиерът в оставка Бойко Борисов отрече, че ще се кандидатира за президент и каза, че новото мнозинство в парламента задкулисно преговаря за правителство. След като такова брутално мнозинство има в момента, 165 души, и за всички постове категорично, заедно, монолитно гласуваха, някъде се провели разговор. 500 000 лева откраднаха край заведение до Перник. 4 въоръжени и маскирани нападатели от инкасо автомобил. Посветил нас 18 започва. Добър ден! Демократична България отказаха среща и подкрепа на ГЕРБ СДС за излъчване на правителство. От ГЕРБ СДС са отправили покана и към Има такъв народ. Не е ясно дали такава среща ще има утре. От най-голямата политическа формация в 45-тото народно събрание не изключват възможността да върнат мандата до края на седмицата, ако не получат необходимата подкрепа. ГЕРБ СДС поканиха Демократична България на среща в 16 часа в Народното събрание, за да обсъдят възможно партньорство за излъчване на правителство. И бързо получиха отговор. Вербално и писменно отказахме среща с кандидата за министър-председател, излъчен от ГЕРБ. Предлагат на Демократична България разговори за съставяне на правителство, защото сме били най-близко идеологически до тях. Идеологията на ГЕРБ е корупцията, така че нямаме никаква допирна точка с тях и няма за какво си говориме. И най-добре е да се смирят. Явихме се на тези избори, за да прекратим управлението на ДПС и на ГЕРБ. От ГЕРБ СДС изразиха недоумение от реакцията им. Напомниха, че страната е в криза и има нужда от стабилно управление. Отказът от разговор е проява на политическа незрялост. Смятаме, че ще продължиме заедно в Европейската народна партия. Би следвало по такива важни теми, касаещи България, бъдещето на България, поне да седнеме, да видим къде имаме допирни точки и къде нямаме допирни точки. Според Тома Биков, в тази ситуация вариантите за страната са два. Първият – Демократична България да стане част от едно неясно мнозинство, което ще подкрепи правителство с неясна политическа отговорност. Вторият вариант е да се върви към бързи пресрочни парламентарни избори. Смята, че и в двата случая резултатът е хаос и безвластие. Ние ще положим усилия да проведем разговори с Има такъв народ. Ако и те откажат, то цялата отговорност ще бъде върху тези две политически сили. От Има такъв народ не са казали ще се отзоват ли утре на поканата, но думите на Тошко Йорданов бяха недвусмислени по отношение на ГЕРБ. Няма политическа партия, която иска да се докосне дори до вас. Всеки в тая зала, който е извън ГЕРБ, трябва да знае, че ако гласува каквото и да е с ГЕРБ, ще бъде предател към гражданското общество. Йорданов намекна, че може би се върви към пресрочни парламентарни избори. Първо ще видим какво ще направят ГЕРБ. След това процедурата ще дойде при нас. След това ще видим какво ще направим ние. И ако случайно се стигне до трети мандат, т.е. то ще се стигне, ако се стигне случайно, ние ставим и те. Ако отидем на трети мандат, този, който го вземе, е хубаво да си помисли какво ще направи, защото в тая средната част на залата биха могли дори да подкрепят който и да е от вас, ако се стигне до там. И трябва да сте наясно, че това означава коалиция с тези, които наистина трябва да бъдат поставени в дъното на политическия живот. От Изправи се мутри вън потвърдиха заявената си позиция дали биха подкрепили правителство на ГЕРБ СДС. В никакъв случай. Абсурд. Нищо не бихме подкрепили на ГЕРБ. Мисля, че е ясно. Ние сме тук заради ГЕРБ, така че това не може да бъде. Лидерът на БСП Корнелия Нинова отново заяви, че се борят за отстраняването на ГЕРБ от власт. Призова новите партии в парламента да се вслушат в гласа на разума. Според нея, докато в парламента тъкат безсмислени спорове, Борисов се окупава и даде пример с енергетиката и земеделието. Не искаме постове, не искаме министри,
Не искаме нищо. Искаме този модел не просто да бъде пропукан, както стана на 4 април. Искаме да бъде отстранен и да няма възможност да се върне. Ние принципно, последователно, ясно и категорично продължаваме по този път. От ДПС декларираха, че ще се борят за отстраняването на ГЕРБ от власт в този и в следващия парламент. Вие сте най-токсичната партия. Няма да правим кабинети и няма да участваме в кабинети. Но ще подкрепяме новите партии да съставят кабинет и да се извърви пътя, да се извърви пътя към елиминиране на ГЕРБ от властта. От ГЕРБ пък обвиниха новите партии в парламента в задкулисни договорки с ДПС и че формират ново парламентарно мнозинство. В това ново парламентарно мнозинство влизат парламентарните групи на Има такъв народ, Демократична България, Движението за права и свободи и Изправи се мутри вън. То функционира целенасочено и организирано не на базата на политическите и публичните си заявки, не на базата на идеологически и идейни съответствия, а на базата на общи задкулисни действия. От Изправи се мутри вън внесоха предложение за мораториум върху отдаването на концесии и назначенията в държавната администрация в последните месеци на това управление. Такова предложение има и от БСП. Премиерът в оставка Бойко Борисов отрече, че ще се кандидатира за президент и каза, че ако новите партии в парламента, които на практика имат мнозинство, не сформират кабинет, не са отговорни хора и ги е страх. Минути след като беше изписан от болницата, Борисов заяви още, че ако проектокабинетът на ГЕРБ СДС не получи подкреп от Демократична България и Има такъв народ, ще върне мандата утре или в петък. Още от Александър Марков. Партиите, опоненти на ГЕРБ, които формират ново мнозинство в парламента, задкулисно преговарят за правителство, обяви Бойко Борисов. Даде пример с мнозинството около избирането на доктор Александър Симичиев за шеф на здравната комисия. Тези партии, след като такова брутално мнозинство има в момента, 165 души, и за всички постове категорично, заедно, монолитно гласуваха, някъде се провели разговор. Борисов обяви, че ако Демократична България и Има такъв народ не подкрепят ГЕРБ, изходът е очевиден. Днес с едните, утре с другите и кои утре не станат, след обяд ще върнем мандата или петък сутрин най-късно. Попита какво е общото между Има такъв народ и Демократична България. Много ми е странно как тази уж дясна партия изведнъж започна да харесва и е готова без абсолютно никакви претенции за нищо да подкрепи Слави Трифон. До вчера те бяха чалгари за тях. Те са умните и красивите. Изведнъж отиваме безусловно. Какво кажат? Но да са те, да не са ГЕРБ. Готов е да подкрепи правителство на новите партии в парламента. Ако не направят с 165 депутата, а почнат да шикалкават, значи са бъзливци. Значи не са отговорни хора и всички вкупом ще тичат при татко Румен да се бие вместо тях. Попита кой ще носи отговорност при кабинет на новите партии. Пожелавам здраве на депутата Трифонов да отива в парламент. Над 30-40 министри сме сменили. Сега кой ще носи отговорност? Не му завиждам на Слави, ако вземе мандат. Борисов обясни взаимоотношенията си с Слави Трифонов и му даде съвет. Той реши да прави партия. Аз още не съм решил да правя шоу. Аз вече на Слави Трифонов на местото ще так много се плаша. Защото ако не ти поставят никакви условия, това значи, че ти готват капан. Аз съм им сърбал по парата на Христо Иванов. Като се заявиха, че иска да е главен прокурор, тогава вече станахме лоши. Те са хора на задкулисието. Отрече да се кандидатира за президент и че ще се оттегли от партийния пост. Първия не се оттегля. Когато отбора печели, не прави смени. На тръгване изрази съжаление за физическото си състояние. Те няма да могат да си карали джипката за известно време. Да е кеф, проблема да го оттегля. В отговор на Борисов, председателят на парламентарната група на Демократична България Христо Иванов заяви пред журналисти в парламента, че никога не е искал да става главен прокурор. Скандали в парламента при изслушването на финансовия министър в оставка за състоянието на бюджета и обвинения към правителството на Борисов, че е изхарчило част от фискалния резерв и е заложило подводни камъни на следващия кабинет, като не е предвидило финансови буфери и актуализация на бюджета. Големият въпрос обаче беше защо отпадна точката за изслушване на премиера по плана за възстановяване.
Финансовият министър отчете, че приходите към края на март са 11 милиарда 348 милиона, което е 23,8% от очакваните на годишна база. Ананиев обясни, че държавата е похарчила 5 милиарда и 100 милиона за справяне с пандемията. Само от началото на годината до 31 март те са 1 милиард и 300 милиона. Като най-много средства са заделени за подкрепа на семействата и бизнеса, пострадали от кризата. Ананиев увери, че не се налага актуализация на бюджета от бъдещото правителство, при условие, че не се осложни здравната и икономическа ситуация. Ако пандемията продължи, да се направи и съответна актуализация на бюджета, но не с такива предложения, които сте внесли сега в Народното събрание. От Демократична България Изправи се мутри вън се възмутиха от харчовете на правителството и липсата на буфери в бюджета след 1 април. Ананиев отговори, че не се притеснява от проверки. Имаме проблем с структурирането на начина, по който е дадено правото на изпълнителната власт да харчи парите на българските граждани. Това е изключително лоша атестация за планирането и според нас е индикатор за предизборен харчлък, който е за сметка на основно микро, малки, средни предприятия. Най-вероятно и джобните на пари, например, вече са изхарчени, тъй като бюджетът е без резерви. Тепърва предстои проверка, която най-вероятно ще извади още скелети от гардероба. Много пъти са ни правили проверки и до сега никога не са установили нито скелети, нито кюлчета, нито други неща. От ДПС БСП обвиниха правителството, че харчи парите от фискалния резерв. Ананиев не се съгласи. Обезпокоително е движението по фискалния резерв в последните месеци. Падането му до едно критично ниво през март. Аз лично ще го обяснявам с доста предизборни харчове. Равнището на фискалния резерв е слезло под 6 милиарда лева, което ще рече, че той е намалял почти два пъти през последните 6-7 месеца. Ако има нови избори, ако има служебен кабинет, няма как да се теглат нови заеми. Така че първо вие правите шменти капери с фискалния резерв и второ минирате Република България за следващите месеци. Фискалния резерв на държавата е 8 милиарда и 500 милиона, т.е. далеч от цифрата, която беше цитирана. От Има такъв народ упрекнаха министъра, че цели сектори от здравната система са останали без възнаграждения за работа на първа линия. За възрастни, за хора с увреждания не бяха заплатени. Моля ви, за деца с увреждания, социални работници, заразени с положителни тестове, нито един от тях не получи възнаграждение. Ананиев поиска списък. Председателят на групата на Изправи се мутри вън Майя Манолова обяви, че внася предложение в парламента за преправяне на плана за възстановяване и устойчивост, по който България очаква 12 милиарда лева и поиска той да бъде депозиран в Брюксел до края на април. Здравният министър в оставка Костадин Ангелов поиска Народното събрание още днес да предложи свои членове на Националния оперативен щаб, който да отговаря на вижданията им за управление на пандемията. Костадин Ангелов призова депутатите да са отговорни към хората и да номинират членове на щаба, които още от утре да започнат работа на редовния брифинг. Извън политиката, четирима въоръжени и маскирани обраха инкасо автомобил край заведение на магистрала Струма. Откраднати са около половин милион лева. Нападателите се издирват. Това е вторият подобен обир за последните месеци край Перник. Сега ще включим Майя Димитрова с още информация. Майя, здравей! Как по-точно е станало нападението? И надявам се, че няма физически наранени хора. Здравейте! Тук на този паркинг зад заведение за бързо хранене и бензиностанция край Перник четиримата нападатели са причакали в автомобилите си и след това са нападнали двама охранители на инкасо автомобила. Единият от тях леко е пострадал. Предполага се, че нападателите са били въоръжени. По думите на един от служителите тук в заведението, който обаче не пожела да застане пред камера, каза, че нападателите, поне очевидец на събитието е разказал, че нападателите са били с пушки и пистолети. От прокуратурата обаче за сега отказват да потвърдят тази информация. Действията на нападателите обаче са били наистина професионални. Това е и заключението на разследващите полицаи, които бяха тук до късно този следобяд. Автомобилът, който е нападнат, преди малко беше извозен. Предполага се, че отнетата сума е около 500 000 лева. Извършителите и към този момент се издирват. Да чуем повече от самите разследващи.
Нападателите са 4 човека, поне това до настоящия момент сме установили, които са оттеглили с друг автомобил. Било ли упражнено насилие върху двамата охранители? Към единия, по отношение на единия. Доколкото знам, за такава сума, за такива размери, до сега не сме имали, поне в близките 5-6 години. Около 500 000 лева, но не е уточнено още. Може да се окаже, че е по-малко, може да се окаже, че повече. Е повече. Професионално е извършено. Явно служебно са били. Вероятно. Вероятно. Нормално е, че ни притеснява. Все пак това може да застраши на някой от персонала живота и не само. И на вас, примерно, ако вие сте клиент тук, на който и да е било. Наистина, това е вторият обир на инкасо автомобил край Перник. През декември нападатели отнеха рекордната сума от 1 милион лева. Те са били отново учителима и са били въоръжени. Има много сходства между двете престъпления. От прокуратурата обаче отказаха коментар дали има връзка между тях. Работата и по двата случая все още продължава. Благодаря за включването. Виновен по всички обвинения, това е присъдата за бившия полицай Дерек Шовин за причиняването на смъртта на Джордж Флойд. Афроамериканецът почина на 25 май миналата година при полицейски арест. Шовин може да получи между 12 и 40 години лишаване от свобода. Окончателната присъда ще бъде произнесена след 8 седмици. Решението на съда в Минеаполис беше приветствано с спонтанни демонстрации в цялата страна. С радостни възгласи, ръкопляскания, песни и сълзи. В различни части на Америка посрещнаха съдебното решение за Дерек Шовин. Бившият полицай от Минеаполис беше признат за виновен за убийство втора и трета степен и неволно причиняване на смърт. През май миналата година той беше заснет да арестува 46-годишния Джордж Флойд, като го притиска с коляно в продължение на 9 минути, докато спре да диша. Днес отново можем да дишаме. Убийство или изпълнение на служебния дълг, това трябваше да определят 12-те съдебни заседатели след близо 3 седмици процес, 45 изслушани свидетели и над 10 часа обсъждания. Единодушното им решение в контекста на сравнително редките присъди за полицаи и въпросът дали е прекомерна силата при действията, залегнали в обучението на полицейските служители. Шовин не се призна за виновен. Само погледът му издаваше емоции преди бързо да бъде изведен от съдебната зала с белезници. Смъртта на Флойд провокира масови протести срещу расизма и полицейското насилие в и извън Съединените щати. Джо Байден определи съдебното решение като огромна стъпка напред. Президентската администрация обаче настоява Сенатът спешно да приеме закон за реформа в полицията. Никой не може да бъде над закона. И днешната присъда изпраща това послание, но не е достатъчно. Максималната присъда, която Дерек Шовин може да получи, е 40 години. Тримата му бивши колеги, участвали в ареста на Флойд, ще бъдат изправени пред съда през август по обвинение в съучастие за убийство. Руският президент Владимир Путин предупреди Запада да не пресича червена линия в отношенията със страната му и осъди осъществен според него заговор за преврат в Беларус. Посланията се съдържаха в годишната реч на руския лидер пред двете камари на парламента, преминала под сянката на международното напрежение около Украина и съдбата на дисидента Алексей Навални. След по-малко от час в Москва започват протести в подкрепа на болния опозиционер. Съобщава се за поне 200 задържани в цялата страна. Мартин Гицов с обобщение. Някои страни придобиха неприличен навик да обвиняват Русия за всичко. Това стана нещо като спорт, заяви Владимир Путин. Той посочи, че Москва реагира изключително сдържано. Ако някой приема добрите ни намерения като безразличие или слабост и иска да гори мостове, трябва да знае, че нашият отговор ще бъде асиметричен, бърз и твърд. Надявам се, че никой няма да премине в отношенията с Русия така наречената червена линия. А къде минава тя, ще определяме сами във всеки конкретен случай. На 17 април Минск съобщи за осуетен заговор, подкрепен от Вашингтон, за убийството на президента Лукашенко. По случая руските служби са задържали двама заподозрени. Характерно е, че дори такива възмутителни действия не са осъждани от така наречения колективен Запад. Сякаш никой нищо не забелязва, сякаш нищо не се случва.
Пред присъстващите, които са с по три отрицателни теста, Путин заяви, че страната му трябва да достигне колективен имунитет до есента чрез вакцинация. Владимир Путин обеща действия срещу климатичните промени, мерки в подкрепа на семействата с деца и повишаване на реалните доходи. Брюксел осъди задържането на близки сътрудници на критика на Кремъл Алексей Навални преди днешните протести в негова подкрепа. Сред арестуваните са говорителката на опозиционера Кира Ярмуш и близката му сътрудничка Любов Собол. Обискирани са офиси на фондацията му в 20-ти на градове. Демонстрации се състояха в руския далечен изток. За участие в протестите са се записали над 465 000 души. Четирима лекари извън затворническата система са посетили Навални и не са констатирали сериозни здравословни проблеми, съобщи руският омбудсман. Дни преди началото на летния туристически сезон някои от плажовете във Варненска област отново може да останат без стопани. На най-посещаваните от тях все пак ще има спасители. Какво ще се случва на останалите? Ще има ли кой да ги стопанисва и ще бъдат ли на достъпни цени чадърите и шезлонгите? Проверка на колегите от Варна. Сега от морето ще включим с още информация Светлана Ганчева. Здравей! Здравейте от южния плаж на Варна, място, което никога не остава без желаящи да го стопанисват. За други плажни ивици започват процедури за концесиониране. Днес, например, беше обявен начало на процедура за плаж Кабакум Централен за 15 години. Други 28 плажа в Варненска област обаче и тази година няма да намерят свои стопани. Сред най-известните от тях са Камчия, Шкорпиловци и Карадере. Общата причина е, че там има лоша или липсваща инфраструктура. Тази година отново беше предложено и да бъде променен закона за Черноморското крайбрежие, така че тези концесионери, които намалят таксите за чадър и шезлонг, да получат по-ниска концесионна такса. Самите концесионери обаче казаха, че са по-скоро скептични. Защо? Вижте в репортажа, който направихме с Диан Михайлов. Дирон Расовски, концесионер на един от варненските плажове, припомня, че подобно обещание е имало и миналата година, когато той и колегите му са внесли таксите през февруари. Впоследствие намалихме с 70% 80% цените на чадър и шезлонги и останалите неща, които са съпътстващи. Но въпреки това, вече повече от година парите не са невъзстановени. През миналата година цените на чадър и шезлонг бяха от 1 до 10 лева, имаше и безплатни. През този сезон концесионерите имат желание цените да бъдат приемливи, но напомнят, че имат разходи за водно спасяване, медицинско обслужване, почистване. Концесионерите искат не отстъпка, а ясни правила. Да може, когато един човек се направи някакъв бизнес план, да получава от отръчната страна същото отношение и същите действия. Ако няма яснота, ще има безстопанствени плажове, както показва опитът до сега, смятат концесионерите. Говори се от години, че ще се променя наредбата, няма да е на квадратен метър пясък, може би трябва да се направи райониране, не може да сравняваме Албена и Златни пясъци с курорт като Камчия, където няма и хотели, няма инфраструктура. Областната управа, която получава 10% от всички концесионни такси, ще осигури с тези пари спасители за по-големите безстопанствени плажове. Почистването обаче остава проблем на общините. Да видим сега и кои са по-интересните спортни събития. Илиан Енев ще ни говори за Суперлига, всъщност какво става. Да, Нора, добър вечер. Суперлигата се разпадна с гръм и трясък. След обществения натиск, шесте английски клуба, които са сред основателите на турнира, подадоха своите документи за отказане от надпреварата с нощи. Днес същите действия предприеха и останалите отбори без Реал Мадрид и Барселона. Вторник се оказа ден, изпълнен с редица събития, в който енергията на футболната общност беше канализирана. Още сутринта от Висшата лига и Футболната асоциация на Англия направиха среща с 14-те елитни отбора, които не са част от Суперлигата и очаквано остро осъдиха новия проект. През деня капитанът на миналогодишния шампион Ливърпул Джордан Хендерсън свика спешна среща с капитаните на всички останали отбори от елита, за да обсъдят назряващия проблем. А по-късно играчите на Мърсисайд си излязоха с общо становище по въпроса, с публикации в социалните мрежи. Не го харесваме и не искаме да се случи. Привърженици на Челси се събраха пред своя Стамфорд Бридж и забавиха с 15 минути провеждането на срещата между сините и Брайтън от 32-я кръг на първенството. А един от силните хора в клуба, Петър Чех, отиде при тълпата и се опита да внесе спокойствие за предстоящото решение. Формално, Манчестър Сити се превърна в първия клуб, подал документите си за оттегляне от Суперлигата. Челси вторият, а Ливърпул, Манчестър Юнайтед, Арсенал и Тотнъм последваха примера. Изпълнителният директор на Червените дяволи Ед Удвард подаде оставка, а всеки от шесте тима излезе с официално обращение, в което се отчиташе направената грешка.
Президентът на УЕФА Александър Чеферин приветства решението на английската шестица. Те отново са тук и знаят, че могат да предложат още много не само на нашите турнири, но и на европейския футбол като цяло. Важното сега е да продължим заедно напред и да възстановим задръжността, на която играта се наслаждаваше. От Суперлигата също имаше отговор. С оглед на настоящите обстоятелства ще трябва да преосмислим кои ще са най-подходящите стъпки, с които да променим проекта, като в същото време нашите цели ще останат същите. Да предложим на феновете възможно най-доброто преживяване и да подобрим финансовата солидарност в цялата футболна общност. Днес крушението на проекта получи финалните си штрихи. Атлетико Мадрид, Интер, Милан и Ювентус също го напуснаха. А едни от най-яростните противници на Суперлигата, Гари Невил и Джейми Карагър, отпразнуваха победата с чаша в ръка. У нас с късен гол Царско Сел спечели гостуването си на Берое с 1-0 срещу 25-я кръг на Първа лига. До почивката проливният дъжд на Стара Загора обезличи и грубите действия на терена. Запомни се само пропускът на Дилан Мертенс, който в 12-та минута научи домакинската врата от перспективна позиция. 25-годишният холандец прокля още една възможност в началото на второто полувреме, останал сам срещу вратаря Берниш. Царско Село заслужи трите точки в добавеното време на матча. Тогава Кордейро завърши перфектна контратака на гостите. Още спорт очаквайте в централната ни емисия Нора. А вие останете с предаването още от деня с Поли Златарева. Първият гост при нея е Георги Ганев, депутат от Демократична България. Аз ви пожелавам приятна вечер.